Gamer 162 с нов клип. Както виждате, има нови неща, защото това е Minecraft Pocket Edition 0.14b1 и има най-различни. Ето, може на креатив да сте, пък също време да сте на сервивал. Ето, може, това не знам за какво е. И това е новата версия. Още е разучавам. Но сега в този нов клип, така да го наречем, ще строим. Простичка къща. Тя първоначално ще бъде малка, като започнем да слагаме бяли куче. Също в този епизод няма да строим, а ще експериментираме. Както виждате, това е моят скин. Почекано Slimy D Games. И ще ви покажа какви нови неща има. По-скоро ще експериментираме и ще виждаме. Да кажем, това е Майнкрафт. Взимате си диамантена броня. Да кажем цък-цък. Шапам. Едни бутушки. Влизате тук. Цък, цък, цък и цък. Така, както виждате сега, т.е. както виждате, има нови неща, най-различни, има нова картини, и също има такова, има вещици, по-скоро не вещици. Това не са вещици, обърках яйцето. Само да го потърся. Това не. Изчакайте само. Да. Ето, това е село, но в Minecraft Pocket Edition 14 има нови къщи в селата. Например, ето тази. Това е къща. Тя има също в 14, но тук е по-голяма. Но ето това е нова къща. Да кажем, ето това. Ще ви покажа вещиците. Ето. Ако не ми харесвате клиповете, не се бойте, слагайте тъжно пръстче, нали, за това са геймерите. За да пишете ми на Facebook страницата. На Facebook страницата ми.
така да сложим такова. Нова къща. Защо не разбирам защо толкова е висока. Като пък е толкова малка. Тук трябва... Не знам, знаете ли не? Знаете ли, не знам, просто ще изляза. Просто търся го, но не мога да го открия просто. Ето го. Намери го. Готово правих къщата. Често казвам... Честно това. И ето тази къща, не съм сигурна. Мисля, че... Това е много. Както е... Така търсим тук. Ги открия, приятели. Просто ще го открия. Това е купчен. Ето, намерихме. Това са вещиците. Те са като сърни, само че ще не. Добре, ами почти. Да, аз също искам, казвам ви, искам да видите клиповете. YoGamer Pro, Terry, YoGamerPro.bg, макар че тя вече спря да прави клипове, но искам да ги изгледате до един. Абонирайте се за нея. Също на своя videogames.bg Клисурски, на terito12.bg и моите Gamer162.bg. Ами... Така, като за последно, като за края, искам да ви покажа какви неща има.
Има най-различни нови неща. Взимаме тези фуники, се мет чест. Мисля, че в тази вече... не, пак има трап чест, просто... Всъщност тази фуника още не знам как се работи, но лесно се енчантват. Това е чест с флагче. Ето. Искам да ви покажа TNT флагче. Да сложим релси. Това е като накрая. Просто аз трябва, честно казано, хора, нямам много клипове, но дам, че много от вас не гледат тези клипове, но Roche Gamer 162 BG скоро мисля, че няма да мога да прави клипове. Ако ме питате защо, проверете ми. Пишете ми на Facebook ми или по Skype. Skype ми Калян Долничо Таби. Вярвам вас. Просто пишете в коментарите или пишете просто в коментарите. Аз ще ви намеря, ще ви отговоря. Знам, много хора не гледат този клип. Не гледат клиповете ми. Макар че всички си мислят, че са Ако искате да разберете как се прави, проверете на Terito.bg. Това беше всичко от мен за сега. Ако не ви е харесал този клип, просто пишете. Да не ви пука. Само ще ви покажа последната къща, която е нова. Скоро скоро с едни мои приятели, т.е. днес с едни мои приятели започнахме една къща. Както и дяволското гърло. Това ще го снимаме в свои MIDI Games. Термито 12BG, свои MIDI Games клисурски. И Gamer 162BG. Това ще го снимаме ние. Ние сме го започнали, ще го снимаме като вече е напълно готов. Името му е дяволското гърло, супер къща, много се потрудихме с нея. Това беше всичко от нас, приятели. Чао за сега. Хайде. Бай. Качвайте, правете си канал, качвайте клипове. И най-вече сваляйте си Minecraft 14. Но ето както беше, ако не ми виждате. Свалете се и почвайте да штурете. Бай за сега от мен.